Значи при нас сигнали не бяха постъпили. Ние видяхме благодарение на медиите, че е имал някакъв проблем. Там няма проблем, нали, към момента вече или въобще сутринта, защото хората, които са искали да гласуват, беше изпратен транспорт, без това е организация, която ние помолихме общината да окаже съдействие, и тя оказа транспорт на общината, където ще извозат всеки един от гласоподавателите, който иска да гласува, до съответната секция по постоянен адрес, което е задължение по изборния кодекс, и те няма как да гласуват на друго място. Има секция. Има, но доколкото разбрах, аз това казвам, коментирам всичко на база това, което вие сте качили, тъй като при нас няма, никой не е звънал или никой не ни е уведомил. Да, доколкото знам, има. Но те не са в списъка, това беше проблема, така ли? Ама те няма как да се регистрират, когато постоянният настоящия е тука. Те няма, не знам нали хората от колко време са там, наистина не съм запозната с това точно конкретно какъв е бил проблема сутринта, но няма да бъдат ограничени и ще бъдат извозени до секциите със съдействието на общината по постоянен адрес и ще гласуват.